Какво става, хора? Искам да ви кажа с един информативен клип, че ще има вече, че ще почне да стримвам в YouTube и днес може да направя първия стрим, но не знам, може да е днеска. Ще ви кажа ако игри ще стримам на Spinner, Make More, Chess Simulator, няма смисъл, Minecraft P, Counter Terrorist, Raft Survival, няма смисъл, BH Pro, Penguin, Dinner, Card Wars 2, Happy Studio 2, Young Tails 2, Shadow Fight 2, Case Opening. И да ви кажа, че ще се отварям сервер на Minecraft, спауна ще го покажа в друг клип. Трябва да направя сега ларповите и там. Някой, ако иска да става, да пише в описанието. Да, хора, довиждане. Това беше от мен. Лайквайте, събвайте и довиждане.